Здравей, България! Бум на охапвания от змии в началото на лятото, а сигнали с снимки и клипове на влечуги в паркови градинки заливат социалните мрежи. Как да реагираме, ако срещнем змия в парка или пък в двора си? Има ли опасни видове у нас? Аз мисля, че има. Проверката обаче направи Георги Георгиев в рубриката «На твоя страна». Добро утро от мен. Заради по-честите валежи, горещините и избоялите треви все по-често може да срещнем змии в парковете и градинките. Сигнали за охапвания вече има в Стара Загора, Горна Оряховица и Хасково. У нас се срещат 17 вида змии, 4 от които са отровни. Това са пепелянката, усойницата, котешката змия и вдълното челия смок. Как да разпознаем отровните змии и как да реагираме, ако срещнем влечуго в парка? Гледайте! Змии на пътя. Змии на терасата, змии на детската площадка и дори змия в кутията с плодове в магазина. През последните дни зачистяват сигналите на зрители за влечуги, които се разхождат буквално навсякъде. Преди дни неканен гост изненадва и служителите в кметството на Монтанското село Долно Белотинци. Вратата била отворена и не е имало никой насам. Като са се развикли, животното се оплашило най-вероятно и се е шмугнало тук. Смок! Голем смок. Метър и половина имаш. У нас се плашат. Не, ние се плашим. Ние сме си виновни, ще отвориме вратата. Няма къде да влезна вътре. Зачестяват и случаите на охапвания, които търсят спешна помощ в цялата страна. Във Велико Търновско от началото на сезона са лекувани вече 4 охапвани от змия. Пострадалите даже не обръщат внимание и не виждат точно какво се случва. Случва се да идват пациенти, които носят със себе си виновника. Как да реагираме, ако ни охапе змия, питаме в клиниката по токсикология в Военно-медицинска академия. Обикновено се виждат две следи от охапване, една до друга около сантиметър разстояние между тях. В началото е остра болка, след това изтръпване на мястото на охапването. Ако попадне отровата в кръвоносен съд, толкова по-бързо настъпват признаци, които могат да доведат до шок. Тогава имаме схващане на устна кухина, спазане на клепачите. Освен такива общо токсични прояви, дискомфорт, гадене, повръщане, отровата може да предизвика разрушаване на червените кръвни клетки, съответно с анемия, с жълтеница. Отровата действа от няколко минути до няколко часа. Хора, които са алергични, по-възрастни хора и деца, реагират много по-бързо. Може да предизвика остра алергична реакция с колапс. И оттам вече нещата стават жизнено опасни, буквално за минути. За да не загубим ценно време преди да достигнем до лекар, можем да окажем и първа помощ. Самия крайник се обездвижва. Дали с шина, пръчка, подръчни материали. Тази практика с изсмукване на отровата, с правене на различни нарези, не е особено ефективна. Ако сме сигурни, че става дума за отровна змия, на ход идват антисерумите. Нямат абсолютни противопоказания за приложение, но се прилагат само от медицинско лице за предпочитание в болнични заведения. Големият въпрос е как да предотвратим охапването и как трябва да реагираме, ако видим змия в парка или градинката. Това ще покажем сега с херпетологът от столичния зоопарк Георги Кръстев. Според него най-честата грешка е изпадането в паника или още по-опасно да се опитаме да убием животното. Ако змията е в парка или на пътя, клон с този размер е повече достатъчен, разстоянието е достатъчно голямо, за да не се притеснявате, или змията трябва да бъде избутана внимателно, за да се изпълзи в посоката, или ако съвсем няма вариант да я махнете, се опитайте да се склона да я отместите настрани от мястото, на където е тръгнало. Примерно, ако е тръгнал към пейката, където е вашето дете. Препоръчително във висока трева или на място, където има много натрупано сено, шума, клони, нямате добра видимост, разхвърлени камъни, плоскости, стари врати, каквото и да било, да работите с ръкавици. Дълги ръкави, дълги панталони, високи обувки. Отровна змия винаги се хваща за опашката, никога не за главата или зад главата, защото тогава има опасност да бъде захапен човек. Имаме щипки, така да наречени съоръжения, с които се хващат самите змии, съответно се слагат в специален чувал и след което се пускат в естествената им среда, тъй като змиите са защитен вид и не трябва да бъдат унищожавани. При среща с змия на обществени места трябва да се подава сигнал до 112. Общините обаче масово нямат еколози, които да отговарят за прибиране на влечуги, показа нашата проверка. А екипите на пожарната помагат само при спешни случаи. Ние ще отреагираме на сигнали, когато касаят основно живота и здравето на гражданите. Приоритет основно са детски градини, училища, ясли, социални домове, старчески домове, сгради за масово събиране на хора.
Опасните отровни змии, които живеят у нас, са пепелянката и усойницата, но трудно можем да ги срещнем в градски условия. Усойница се среща високо в планините, пепелянката се среща в по-низките и топли и сухи напечени места. Много по-плашлива от пепелянката и в повече случаи, когато види човек, моментално с много бърза скорост се скрива в храстите. Другите два вида, които са отровни, са видове смоци, котешката змия и видовното челие смок. Те са неопасни за човека, тъй като техните отровни зъби са разположени назад в устата. В парковете и градинките по-скоро се срещат различни видове от семейството на смоците. В парковете, основно в източна и югоизточна България, пъстрия смок, смока стрелец, отново двете водни змии и смокът мишкар. В западна България и северна България, основно смокът мишкар, медянката и двете водни змии. Около 4-5 вида змии могат да се срещнат в София. Това са медянката, смока мишкар и двете водни змии. Отровните от неотровните видове у нас са лесно различими, разказват херпетолозите. На едно място всички тези змии ги има в природонаучния музей. Тялото е доста късо, главата е хубаво отделена от останалата част от тялото с триъгълна форма. Това е котешката змия. Тя е отровна змия, но е нощно активна, но и със слаба отрова и срещите с нея са много редки. Много по-често обаче можем да срещнем неотровните видове, които по никакъв начин не ни застрашават. Един от най-честите видове, това е смокът мишкар. Ето този голям индивид. Цветът му е тъмносив, с светъл корем, има характерно жълто цветяване около главата и тъмневица, която минава през окото. Медянката, която също е вид, който може да бъде намерен в градовете и населени места. Дори при по-агресивните видове трудно може да се стигне до ухапване, твърдят експертите. Ухапванията са били провокирани. Това означава, че човекът е отишъл и по някакъв начин е тормозил животинката. Настъпил е силно, ударил е с тояга, опитал си да среже с нож. И когато опитвате да убиете особено пепелянка, не знаете какво правите, вероятността да бъдете ухапани много по-голяма, отколкото ако оставите животинчето да се пребере. До инциденти може да се стигне, ако отглеждаме змии в дома си, без да им създадем нужните условия, предупреждава зоологът Стоян Лазаров, който подготвя влечуги за участие в киното. Това са два от най-разпространените видове, които хората могат да си ги отглеждат вкъщи. Това е албиносна форма на царевичния смок, а пък това е кралска змия, която имитира отровна змия със своята предупредителна окраска. Много хора взимат змии, с които са много трудни за гледане и много бързо те стават жертва на човека, т.е. те умират, защото не може да им се осигури нормалните и оптимални условия за съществуване. Преди да се стигне до ухапване, в повечето случаи отровните змии ни предупреждават с характерно съскане и заплашителна поза. Когато човек не се съобрази с това, тя ухапва с силен удар. Удара при змията всъщност изтежда нейните отровни жлези, които по канал в отровния зъб се вливат в човешката тъкан. През последните години у нас няма регистрирани смъртни случаи от отровни змии. А вашите сигнали и предложения за теми очакваме на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Виждате ги изписани на екрана, а сега останете с другите теми в Здравей България. Жоро Георгиев с полезни съвети и пожелавам ви по-малко такива срещи това лято. Не знам защо си мисля, че те никога не са радостни, независимо колко са невинни.